Една реплика, ако обичате, във връзка с изказването на господин Луков. Сега, времето ли се засича? Да, засичайте ме. Не дейте, то по-скоро реплика към вас, не дейте меката критика, съвсем справедлива, която отправи господин Луков. Според мен тя трябва да бъде много по-тежка, защото не сме в края на един 12 годишен мандат, да я приемате като някакво негативно отношение. Това е отношението на варненци към кмета на града. И второто, като лека забележка е, че... Аз нямам нужда от защита. Абсолютно, да, не просто го отбелязаха и да го имат предвид от моето време, така ви го давам. И второто нещо, че господин Йорданов във важните решения, в кавички, имаше подкрепа до последно, не до 2009, до 2011 година в лицето на господин Гуцанов. Просто като добавка да се знае, че тук нямаме разграничаване, говорим за едно цяло, което се е било в годините. Благодаря. Здравейте, добро утро на нашите съграждани. Според мен всички са ясно какво трябва да бъде свършено и с инфраструктурата, и с здравеопазването, и с образованието, и с пристанището. Въпросът е кой може да го направи, кой е имал възможността да го прави като управлявал, но не го е направил и трябва ли, колко още мандата трябва да дадем за да се случат и кои са нямали възможност като не са били управляващи, но пък имат силите да го направят и съответно трябва да им се даде такава възможност. И ние първо трябва да отчетем кой е тук. И в тази връзка аз ще си позволя да прочита две неща, които са много важни. Нали? Примерно, вчера имаше изказване, че стадиона Варна ще бъде завършен до 2013. Интересно, че преди изказването на собствениците, подобно заявление, което означава вътрешна информация и близост на структурите, изказа господин Гуцанов. За мен беше много странно. След това чухме господин Митев, обаче веднага пък добросъвестен гражданин на нас не е написал отдолу, като това едно изказване от 9 май 2008 година на пресконференция на спортен комплекс Варна, днес стана ясно, че бъдещия градски символ стадион Варна с предвидените към него спортен и търговски комплекс и обществени пространства ще може да функционира едва през 2011. Предаде репортер на радио, да не казваме кое и така нататък. Значи, виждате ли, 2008 хората са изказвали съжаление, че едва в 2011, т.е. би трябвало по-рано от 2011 да бъде завършено, а виждате, че към момента ние имаме една дупка и ново обещание на хората, които искат да се домогнат отново до властта, че това нещо ще се случи до 2013 и в 2013, естествено, като мисля, че ще се забравим кой е казано 2011, ще ни кажат 2015 и ние си имаме една хубава дупка, един хубав гьол и така нататък. Така, това е може би по-малкото, защото стигаме до най-големия цинизъм. И аз сега ще ви прочета едно друго изказване на господин Цветан Цветанов от април месец 2010 година. Цветанов набърка и варненския кмет с медузите. Кметът на Варна Кирил Йорданов трябва да носи отговорност за това, което се е случило в града. Това каза вице-премиерът и министър на вътрешните работи Цветанов пред журналисти по повод операция Медузите, при която бяха задържани председатели на Общинския съвет Борислав Гуцанов, Даниел Славов Дънката и така нататък. Няма нужда да ви обяснявам. Говорим за същия Цветан Цветанов, който в момента като председател на предизборния щаб на ГЕРБ издига господин Кирил Йорданов и ни го натриса тук на всички варненци като нещо ново, като нещо много хубаво, изплювайки се в лицето на цялата структура на ГЕРБ, първо, но вътре в структурата на ГЕРБ да кажем, че те могат да се правят каквото си искат. Но и на всички варненци, че ние всъщност в цяла Варна и в структурите на ГЕРБ няма нито един качествен човек и в цяла Варна няма друг качествен човек, който може да бъде издигнат за кмет и да видим някакви нови идеи. Нали? Защото аз не виждам какво прави господин Йорданов тук. Той не може да говори в бъдеще време. Той не управлява един мандат, че да кажем не стигна първия, втория. Той управлява 3 мандата и аз мисля, че няма място повече в управлението на града за него. И се връщаме вече конкретно в инфраструктурата. Първо, преди да стигнем до нея, ще кажем, че странни неща се случват последните няколко месеца. Ако искате странните неща, не, сега ще ги кажа. Да, и си тръгвам. Странни неща се случват. Няма смисъл да слушам. Значи в момента Варна е пред една бразда. Старото, некадърно управление или крадливо. За мен или управлението трябва да е крадливо или некадърно, за да имаме тези последици. Всички тук са обединени, дори и най-младите наши съграждани казаха, че Варна е сива, суха, за мен е ограбена, но така или иначе състоянието на Варна на нас не ни харесва. На всички нас не ни харесва. Предполагам, че и на господин Йорданов
не му харесва, освен ако не живее в някакъв слой. Ако искате да разберете, не си тръгвайте, останете. Освен това ще имам въпроси към вас, господин Марешки. Моля ви за това. Ще ви дам думата веднага да ми ги зададете, защото предпочитам да срещам с граждани, отколкото да водим някакъв безмислен дебат. Казвам, предпочитам аз да му дам думата, но кажете сега. Какво се случва? Опит за прокарване на схема за 200 милиона за асфалтиране, за това, което говорим, където лично господин Йорданов на председателски съвет ми се опита да ме преспи, така бдителността ми каза, не, това нещо е невъзможно и впоследствие видяхме, че тръгна да се прави, успяхме да го блокираме. Значи, виждаме какво е състоянието, няма право старата власт да дава в наследство един такъв проект на новата. Последната сделка, която стана 2 дена, завуалирана между куп други решения, които бяха вкарани в дневния ред 2 дена преди започване на предизборната кампания, твое мол. При наличието на един куп терени, ние сме го обсъждали 1000 пъти. При липса на пари, ние в момента дадахме много повече терени, отколкото са необходими за изграждането на кметство Младост и при това дадахме и парите на някаква фирма, която да го изгради. Нали? И си купихме един мол, който за нищо не става де-факто, защото ако ставаше, те хората щяха да си го работят, те са доволни, а няма да се чуят как да го продадат на Варна и то на такава цена. Това, което сега тихомълком се опитват да направят буквално от последните дни, преди изтичането на мандата, е сделката с градския транспорт. Значи, това също по никакъв начин не трябва да бъде допускано, особено пък на тъмно. Там даже може би ще трябва да се сезира прокуратурата, защото доколкото разбирам решението на Общинския съвет да участват общински съветници в тази сделка, те са го трансформирали в това общински съветници да бъдат информирани постфактум за това какво правят. Нали, това в никакъв случай не трябва да се допуска. А от вчера чувам, което също ще помоля за коментар, че пак няколко дена преди края на мандата е подписан договори с една банка, която да обслужва община Варна за следващите 4 години. Нали, вярно ли е, не е ли вярно и така нататък. И вече 2 думи за инфраструктурата. Значи, 2 думи наистина. Според нас, предполагам, че имам още време. Имате още, да, но почти го изчерпвате. Забогатяването на няколко фамилии, свързани с асфалтирането във Варна, е пряко, и близки до господин Гуцанов, е пряко, съжалявам и до господин Йорданов, е пряко пропорционално на разрушаването на инфраструктурата във Варна. Тоест, колкото повече дупки и лоши пътища се появяват във Варна, толкова по-скъпи коли си купуват определени наши съграждани. Това нещо е крайно време да бъде прекратено. И няма смисъл тук сега да влизаме в по-голяма конкретика, ще направя този път, видя се. И господин Гуцанов казва 900 метра, 3 милиона и 800 хиляди. Безумни неща, нали? И това няма смисъл едно по едно да ги показваме. Трябва да кажем конкретно. Трябва ли да има промяна във Варна или не трябва да има промяна? Аз смятам, че трябва да има промяна във Варна, трябва да се даде възможност на друг човек да покаже своите управленски възможности. Благодаря. Ако обичате, само да имам да отговоря и да си хора, защото предполагам, че другите... още около 3 минути. Толкова сега ще ги спомням. Предполагам, че другите кандидати няма да имат въпроси към мене. Значи ние не сме се събрали тук да отговаряме на господин Йорданов. Той трябва да отговаря първото за това, което е сътворил 12 години. Точно така. Така. Въпреки всичко... Доста от нападките бяха срещу него, затова имаше и въпрос. Да, ама той ни отговаря за 200 милиона, за ФОЕМО, за градски транспорт, за банката, която сега е подписала договора. За детската градина в Аспарухово. За дупките по улиците, задава контравъпрос, които са свързани с моите фирми. Аз въпреки всичко си позволя да му отговоря, защото моите фирми са едни от най-мощните в България. И с кредитен рейтинг, много по-голям от кредитен рейтинг на общината, която управлява той. В този смисъл, ако трябва, понеже за дълговите питам, а фирмите имат не само дългови, имат и активи и пасиви. Значи ние в момента имаме около 30 милиона кредити от банки и имаме около 40 милиона, които да събираме от държавни общински болници. Това е реалното към момента състоянието, плюс активи в лекарства за около 30-40 милиона имаме в момента навсякъде по аптеките, в складовете, недвижими имоти и така нататък. Тоест на нашето състояние финансовото е много по-добро от това, което той, за съжаление, ще наследим от него в общината. Така, оттам нататък ще ви довърша и за много голям конфликт с интересите на общината. Много голям конфликт. Вие сте в още по-голям, защото фирмата, която беше насочена да вземе блок 108, предложи за обезщетение на общината един апартамент. Моята фирма предложи 21 апартамента. А имаше фирма, която предлагаше 35 апартамента. Къде са? Няма ги, защото ви направихте... Къде? Защото съдите общината. Защото си плащате дълговите към предишната напротив, фирма. Плащам си дълговите на всеки. 3 години. Нека някой да ми каже, няма един човек. Ето сега ще ва осъдя аз пък, дето не съм си плащал дълговете. Защото нямам нито едно нещо. От 20 години съм в бизнеса и затова съм в бизнеса, защото всички фирми, най-големите фирми в света ми вярват
Писмото е на вашата съпруга Да. и от вашата служителка. Нямам задължение. Всяко задължение, което го дължа на някого, съм го платил винаги в срок. И така ще продължавам да готовност правя. за Аз мисля, че заплатя господин сумата. Марешки и господин Йорданов другаде трябва да си изясняват вътрешните отношения. Опитват се да вкарвате от Сме болната се към... събрали пред варници да кажем какви са нашите виждания. Абсолютно. И аз казвам... Миналото всички вече сме го отрекли. Трябва да говорим за бъдещето. Господин Недков, само да кажа на господин Марешки, че имате още около минута. Дали сега ще използвате или ще оставите за финал? Не, аз финализирам, защото в този, аз за това си позволих да отправя дебат като мъже, нали? То явно, че е трудно като мъже да се говори с господин Йорданов, но когато има много хора е много трудно. Дръж се, господин Марешки. Няма се държа много добре, Дръж защото се. много добре се държа. Казвам, че предполагам, че ще е така и виждам, че ви ме вкарвате в схема, когато винаги предния път си спомням, че искахте и господин Данов да присъства на нашия дебат, за да може той да ме напада. Сега искате да има и други хора. От тук нататък на господин Йорданов пред всички съграждани казвам дебат на 4 очи, по всички теми, където искате. Аз ще поема финансирането, ако ви не може да се оправите. Нали? Ще поканя и телевизия, която да го показва в ефир. Готов съм и пред хората, които вие наричате агитка и по вашата схема, ако хората работят, трябва и спортните мероприятия да се провеждат в закрити врати, защото може някой собственик или някой футболист или някой баскетболист... Живота продължава, всичко ще се дойде на място. Аз се надявам, че много скоро ще се дойде, защото варненци накрая си поискат рестото от вашето управление. Благодаря. Господин Марешки, без това времето ви изтече. Да напомням само бюлетината, с която се явявате на изборите. 63. Благодаря.